В момента е между другото много приятно движенията. Леките капки направо разхлаждат. Въпреки времето ние продължаваме напред и няма да се отказваме до крайната дестинация. Много добре, много добре. И под дъжда пак е добре. Много е яко. Няма нищо общо с това в Англия. Тук си бахти и си прави тук бахти кефа, човек. Страхотно карани, яко напън. Яко напън заслужава си човек. Текно време, дъждата гали, леко освежава, значи чудесно, чудесно. Не си мокър? Не. Хич. Не, само малко. Респект за всеки един, който участва на днешното събитие. Малко дъжд не може да нас спре. Чакаме на следващия вторник. Как е, Даки? 6. Разхлаждаме. Сладолет, да, на топлото време, идеално. Препоръки за колездачите, какво да взимат при топло време. Сладолет и да не се плаша, че може да завали някоя капка. И повече течности. Да, не сме от захар и да наповали малко, тъмън ще се разходим. Не трябва да се плашим от дъжда. Знаеш кое е най-гадното в такава ситуация? Много трудно можеш да убедиш човек и много лесно да го разубедиш. Да, абсолютно съм съгласен. Тура, почна. Здрасти! Как си? Ползваш ли се? Да, ние свирнахме. Свирнахте? Да, с патето. С патито? Да. Баща ще покаже как става. Ти караш ли колело? Още не съм праснал и ми купиха помощни колелета за голямото колелото, едно зелено. Едно зелено, браво! До година ще си достатъчно голям, вече ще участваш на собствен ход. Да.
Как беше на Шуменското плато? Десно беше. Кажи малко пикантни неща от там. Ами трасето беше едно от най-бруталните, които съм карал. А пък пусканията се заслужаваха всеки един метър страдания, и живяха. Какъв беше терена? Имаше ли дъждове преди това да го разкалят нещо? Беше супер сухо и много прашно и хозгаво. Подвеждащо трасе? Да. Те шуменци се хвалят с това, че доста често сменят трасето там, може да си го позволят. Да, всеки път се правят ново трасе и е перфектно. На кое място върши? На 10-то в моята категория. Много добре. Бива. Ей, Боб, какво става? Остава Герич. Нищо бе, карай малко хлеба. Кажи за състезанието на Шуменското плато. Какво да кажем? Най-доброто фиксия в България. И другото готино, което трябва да споменем е, че вие сте отбор, който представя Търново на МТБ състезания. На крос-кантри, да, участваме. Много добре. Знаем вече. Носите цветовете на града и отбора, което е голяма гордост за всички нас. Добре тръгнахме, стартирахме, без, да кажем, тежки инциденти. Ще подслуша се всеки. Как оценяваш като организация цялото събитие? На доста високо ниво са тази година. Постарали са. Като цяло организацията, трасето е топ, както казах, най-доброто за крос-кантри до момента, което съм карал. И като трудност, страхотна денивелация и най-вече техничните спускания. Без тях не може. Ти като човек, който по-често участва в състезания, заедно с всички момчета, нали, и Весе също, преценяваш ли, че по някакъв начин вече почваме да дигаме левел от към организация на събития, почваме да се доближаваме до истинската същност на нещата, или има още много хляб да ядем? Мъчат са, може би, но като цяло... Далеч от истината. Далеч от истината, да. Българи сме, братко, 20-30 години назад. Важното е да участвате, да бъдете здрави, да представите търновската част. Да. Веси, второ място на Шуменското плато. Да, успях да го завоювам, макар че водих почти за първо, но се загубих. И оттам претендентка ме настигна. Борихме се до края, но в крайна сметка тя ме победи с една минута. Да кажем за тия, които не знаят, състезаваш крос-кантри категорията МТБ при жени и направо всяка снимка е подиум напоследък. Ами да, до това води постоянството, дисциплината, желанието, който иска намира начин. И много тренировки. И много тренировки, да, там идва постоянство, където... Трябва да кажем на хората, че за тия постижения стоят много часове каране. Абсолютно. Упражняване на техника, защото МТБ-то не е като по шосето да въртим педали. Да, така е. Освен на техника и на асфалт караме за обем, но главно техниката е ключова в маунтейнбайка. Така че не е само асфалт, колеги, карайте МТБ. Влизайте в горите. Влизайте в горите, мачкайте корени, каманаци, бъдете по-технични, не се страхувайте. Браво, Веси. Само първи места и без инциденти. Да. Riders on the storm, riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're thrown. Like a dog with Положението никак не е розово, започва да пръска, капките са вече на лице, но изпълнихме мисията. Веловторник номер 2 е проведен, връщаме наобратно. like a toad. Take a long holiday, let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road, yeah.
Таки, не успяхме да оправдаем прогнозата за сухо време. В момента е между другото много приятно движенията. Леките капки направо разхлаждат, но... Боже, къв си романтик. Да останат само леки. Това не наплаши. Да, ние не сме от захар. Нито от памук. Да. Истинските мъже са познавали в трудни условия. Така е. Въпреки времето, ние продължаваме напред и няма да се отказваме до крайната дестинация. Обаче забелява си, че дъжда и топъл. Топъл е и спира. Намалява, нали? Намалява и това не ни отказва. Борим се с дъжда, минаваме между капките и продължаваме напред. Полета на Дакела. Гоша ще вари по вода. Много добре, много добре. Да разходим малко от тия жеги. Абсолютно. И под дъжда пак е добре. Респект за всеки един, който участва на днешното събитие. В трудните моменти се познават правите хора. Никой не се отказва, всеки продължи. Дъжда вече спира, още не сме влязли в Дебелец, което малко ма яд, защото ако ще вали, да вали. И дъждове имаш по бай точно време, това развалиха всичко. Над 40 човека се включиха днеска. Много съм доволен, защото поначало прогнозите бяха за доста гадно време, но до часа на тръгване всичко беше идеално, дори леко облачно, което спестяваше от силното слънце. И най-важното, успяхме да проведем събитието благополучно. Малко дъжд не може да нас спре, чакаме на следващия вторник. Мокричък ли си? Да, хубаво е. Приятно напоен, да ти кажа. Много е яко. Няма нищо общо с това в Англия. Тук си бахти и си прави тук бахти кефа, човек. 13 минути от затворения път, от табелата за затворения път до тук до чешмата в Дебелец. С едно малко момче ги минахме. Страхотно, карани яко напан, заслужава си човек. Стои лекото прохладното дъжденце. Перфектно време, дъждата гали, леко освежава, значи чудесно, чудесно. Не си мокър? Хич. Малко. Girl, you gotta love your man. Girl, you gotta love your man. Take him by the hand. Make him understand. Часът е 9 без 20, аз вече се отправям към вкъщи. Изпратихме голямата част от групата, дори все още са назад, но се прибират всеки момент. Дъждът спря още преди Дебелец, после навлизане в Търново леко ни почна, обаче е съвсем приятно, много топъл. Намокрихме се обаче не много, не сме подгизвали. Събитието беше страхотно, аз го оценявам като много добро, въпреки валежа. Навършване бяхме много стегнати, много добре се движихме. Искам да благодаря още веднъж на всеки един, който се включи и допринесе за това готино изкарване. Чакаме следващия вторник, където да покараме отново заедно и да се накефим на макс. До тогава, давайте ги тия колела.